да прочетеме един текст от книгата на пророк Йуил, Глава първа ще прочетем цялата. Може да следите текста на, на, екрана. Господното слово, което дойде към фотоили вият син. Слушайте това, старци, и отворете ухо всички жители на земята – Ставало ли е такова нещо във вашите дни или в дните на бащите ви? Разкажете това на децата си и децата ви, нека го разкажат на своите деца и техните деца на севащото поколение. Каквото остави гасеницата, изяре го скакалецът. И каквото остави скакалецът, изяре го червият. И каквото остави червият, изяре го бръмбарът. Изтрезнете пияници, плачете и ридайте всички винопийци за новото вино. Защото бе отнето от устата, от устата Ви. Понеже на земята ми излезе народ силен и безброй, чието зъби са лъвски и който има кътни зъби като лъвица. Опустоши лозата ми, сломи смокинята ми, обелия съвсем и я изхвърли, пръчките й се обелиха. Плачи като сгодена девица, опасана с вретище за мъжа на младостта си. Хвалебният принос и възлиянието престанаха в дома Господен и свещениците, служителите Господни жалеят. Запустя полето, жалее земята, защото се загуби житото. Исъхна младото вино, дървеното масло е слабо, посрамете се земеделци и ридайте лозари тъпшениц, за пшеницата и за ичемика, защото жътвата на нивата се изгуби. Лозата изсъхна и смокинята повехна нарът, палмата и ябълката, дори всичките полски дървета изсъхнаха и радостта изчезна сред човешките синове. Опашете се с вретище и плачете, свещеници, ридайте служители на отара, елате, нощувайте във вретище, служители на моя Бог, защото хвалебния принос и възлиянието са прекратени в дума на нашия Бог. Осветете пост, Свикайте тържествено събрание, съберете старешините и всички жители на страната в дума на Господа, нашия Бог, и извикайте към Господа. Жалко за онзи ден, защото денят Господен наближи и ще дойде като гибел от всевиш... Всесилния. Не се ли отне храната пред очите ни, веселието и радостта от Дума на нашия Бог. Семената изсъхнаха под буците си. Житниците запустяха, хранилищата се съсипаха, защото житото изсъхна. Как пъшка добитъкът, скитат се стадата говеда, защото няма пазбище. Да, изгниха стадата овце. Господи, към Тебе викам, защото огънят изгори пазбищата на целината и пламъкът изгори всичките полски дървета. Даже и полските животни, задъхвайки се, поглеждат към Тебе, защото водните потоци присъхнаха и огън изгори пазбищата на целината. Може да седните, мили брати и сестри. Текста ни казва, че върху Божия народ идва огромна опасност, която ще донесе огромно опустошение и че тя е позволена от Бог. Между другото, нищо, което става с Божия народ, не е без Божието знание и без Божието позволение. Това трябва да сме на 100% убедени въз основа на Библията. И такава ще е пустотата, че начина по който е описана ни се казва, че цялата економика на Божия народ ще бъде изцяло унищожена. Всичко, което се градили, всичко, където са инвестирали, всичко, което са подобрявали, ще загине. Тук дори накрая казва, хранилищата изсъхнаха, смачкаха се, развалиха се, защото самото жито се развали. Причината коя е? Във втора глава ще научим в по-голяма дълбочина, но тук имаме една загадка. Причината е Денят Господен. И виждаме, че Бог позволява това малко страдание да се случи, малко от гледна точка на Деня Господен. Другата сряда ще разбереме какво означава дълбочина Денят Господен. Това е малко нещо, което е като един будилник, който да те събуди че има един съд, който е много по-страшен от това, което всеки един народ би би направил върху тебе или някой човек какво би направил. Спомните ли си, Исус казва, не се плашете от онези, които могат да унищожат тялото, а душата не могат. Бойте се от този, който може и душата, и тялото да хвърли в пъкала. Кой има тая власт? Само Бог. Всъщност, нашето спасение, ние се спасяваме от Божия гняв, това е основата на нашето спасение. Исус Христос дойде и пое нашата вина и по този начин Божия гняв върху, в, в, за греха отиде върху Исус, а ние получихме Христовата правда и Божието одобрение. Това не е нещо, което е странно за времето на Юил. На Още в самото начало на историята на еврейския народ Бог постоянно ги е предупреждавал. Проблема какъв е тук? Хората се самозабравят до степен, че забравят Бог. Ако спомняте в Второзаконие, след като Бог, преди да ги въведе в земята, това е Втория закон, законие, Втория начин на изговаряне на, на закона, Той им каза: Като отидете там и видите плодородието, и видите благословението, и видите къщите, и видите всичко, което ще има там, и Бог каза: То ще изобилие на вашия наслада да не вземеш да си помислиш, че всичко това е заради тебе. Земята, аз съм ви я е дал. Къщите, аз съм ви ги дал. Силата, аз съм ви ги дал. Животът ви, аз съм ви го дал. И всичко това съм ви го дал подарък. Вие не може да го заслужите. Дал съм го като подарък. Моля ви, Пазете го, начина по който го пазиме, като не се възгордяваме, като не забравяме този, който е дал подаръка. И проблема на, на хората по времето на пророки Уил е точно това. Всеки се моли за благословение, Господ дава благословение, всеки се хваща за благословението и остава Господа. И стига се до момент, когато Бог чрез. Различни съобщения, които праща, хората не са приемали нещата и накрая допуска огромно страдание, буквално опустошение на еврейската земя, всичко, което те са съградили, дори Божиите благословения, които са идвали в продукция и в селско стопанство, земеделие и такива работи, с една единствена цел – да може хората да се върнат обратно към Господа. Нека да си признаем, когато така финансово дръпнем малко, когато здравето ни дръпне малко, когато от проблемите така ни стане малко по-широко около гушата, някой път забравяме Господа. Благодарим му, много сме му благодарни, на приказки обаче делата ни показват нещо друго. Като пастир през тези 17 години съм го виждал постоянно и постоянно и постоянно. Идва човек, обсипан с проблеми, отеснен от всякъде. И аз му казвам, това е шанса ти да се покаеш, да възстановиш връзката си с Бога, да се укрепиш и всичко. Да, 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 проблема се решава и повече не го виждаме на църква или, или много рядко. И понякога това се случва и, и бягаш, но Бог поради голямата си милост няма да наостави остави да се залъгваме и да се заблуждаваме. А, цялата книга, колкото и е страшни да са наказанията, които Бог говори, колкото и е страшни да са последствията от това нещо, накрая виждаме една невероятна Божия любов, която е показана към Неговия народ. Та, той като баща и майка, които наказват дете, което е непослушно. Те не го наказват, защото го мразят. Те го наказват, защото именно го обичат. Защото пътя, по който е тръгнал от това дете, не е правилният. И ние знаем, като родители, ако не наказваме децата си, те ще станат лиглювци. Лигли и лиглювци. Каквото си поиска, това ще бъде. И изведнъж отива в истинския свят. В реалния свят. Извън лоното на мама и на татко. И там какво става? Мачкат ги тъпчат ги. И детето няма какво да прави. Или става и то зло, или става а, като роб. Само и само да получи нещо, той е готово да, да направи всички тия неща. То няма достоинство. Защо? Защото сме ги глезили. Бог е добър родител. Много добър родител е. Той, когато трябва да дърпалши, дърпалши. Когато наказва, наказва, но е като баща, който обича. Книгата Еврей това ни казва. И наказание да търпим, и, и бой, ако трябва да търпим, то не е от омраза, а напротив, защото ни обича и защото ни жали. Причината Господа вдъхновява пророки Иил с тия думи е една. Сред това страдание Божия народ може да забрави на кого трябва да се осланя. И цялото послание на Юил е с този въпрос, мили братя и сестри. Чуди какво казва? Слушайте това и пише към всички, старци, отворете уши, всички жители на земята. И след това не само го чуйте, ами го разкажете. Разкажете го на вашите лица, които да го разкажат на техните лица, които да го разкажат на, на техните лица. Тоест, това послание е вярно за тебе и за мене. Ние сме част от Божия народ. И Бог е толкова велик. Това е непроменимостта на Божието Слово. Както е било вярно по времето на Иуил, така е вярно за Тебе и за Мене. Може ние да не минаваме през подобно унищожение. Ама виждаме страни много близко до нас, които минават през такива унищожения в момента. Войни и такива неща, къде има. Но понякога сме в голяма нужда. Понякога сме в огромно отеснение, в недоумение в затруднение, това на което сме разчитали, изведнъж се срива. Аз познавам хора, които са разчитали, че те са здрави и прави. Разчитали са на здравето си. И една болест идва и ги срива. Хора разчитали на парите си. Идва една финансова криза и ги срива. И един, един да ги излъже и е, е до там. Цялата книга има една единствена цел – слушайте, запомнете и предай нататъка това, което Господ иска да извърши. Това наказание ще дойде. И Той има цел. Той има цел да се опомниш и да осъзнаеш на кого или на какво се надяваш за сега или за вечността. Коя е опората в живота ти? Когато имаш проблем, кое е първото нещо, което правиш? Когато си разстроен, кое е първото нещо, което правиш? Когато си весел, кое е първото нещо, което правиш? Идва ли ти изобщо мисълта за Бог? Или то е само в моментите, когато е много напечено, много трудно и един вид всяка надежда вече е заминала и остана единственото, което е да се молим на Господа. Искам да ви припомня какъв е смисъла на Стария Завет. Апостол в Римляни, 15 глава, 4 стих казва, защото всичко, което е било написано отпреди, е било написано за наше получение и чрез твърдостта и отехата от, от писанията да имаме надежда. Та когато Бог казва дори, че ще дойде наказание, ще дойде труден момент, затова покай се и този труден момент е да, да изгори всичко и да останат само основите, да видиш какви са тия основи. Целта на това е да подновиш надеждата си. Отново казваме, това е родител, който наказва трудна любов с цел детето да върви в правия път. Бог подготвя Божия си народ и ще обърне внимание другата сряда в по-голяма дълбочина, че има един ден, който е най-страшният ден за някои хора – а за други хора е най-голямата надежда в живота им, е най-голямата радост. Това е така нареченият Денят Господен. Бог е говорил за него в Стария Завет, Бог говори за него и в Новия Завет. Това е моментът, когато Господ буквално ще каже край, каквото е било, било е. Спомняте ли си с, с Ной се случи също? толкова време предупреждения. Ной беше проповедник на правдата, явно докато е строял ковчега, той е говорил на хората, благовествал на хората и те са му казвали, а бе, какви глупости ни говориш, бе, мани такива работи няма. Текста казва, до тогава дъжд не беше валял. Те, те не знаят как вода приижда, не знаят как стават тия работи. И в един момент текста казва, Господ вкара всички в, в ковчега и Бог затвори вратата. И да иска, Ной не може да я отвори. И тогава настана това наказание. И това е предвкус на денят Господен. Това през което минава Божия народ е предвкус на денят Господен. Целта Бог да допуска тези работи е да можем ние да се упомним. Чуйте апостол Петър какво говори в Новия Завет за, за деня Господен. Вижте как започва. Още и това нещо да не забравяте възлюбени, че за Господа един ден е като хиляда години и хиляда години е като един ден. Много хора ми казват, ма то 2000 години, откакто това е казано, то о, о, нищо не се е случило. Ами да, аз си им казвам, добре, нека отидем и в Стария Завет. 4000 години, 5000 години, откакто тия неща са пророкувани. Това е твоята и моята мерна единица за време. Обаче за Бог е коренно различно. И апостол Петър явно имал хора, които са мислили по същия начин. Къде е обещания ден, който ще стане това нещо? Павел казва, не забравяйте, възлюбени, към християни говори, че за Господа един ден е като хиляда години и хиляда години като един ден. Господ не забавя това, което е обещал. Както някой смята това за забавяне, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, а всички да дойдат на покаяние. Защо е то период по човешки дълго време, въпреки че Бог е определил денят, когато това нещо ще стане? От любов към нас. Защото жали човешкия род. Колкото може повече и повече да стигна до покаяние. И обяснява. А Господният ден ще дойде като крадец. Как идва крадеца? Пиши ли ти бележка и ти казва, утре в 12.30 през нощта ще дойда у вас да те обера. Няма такова нещо. Неочаквано. Това е първото нещо. Когато небето ще премине с бучение, другата седмица ще навлезем в по-голяма дълбочина в този стих, но обърнете внимание какви катаклизми. Това е много сериозен ден. Небето ще премине с бучение, стихиите на жижени ще се разпаднат и земята и каквото се е вършило по нея ще изчезнат. И пак се обръща към тебе и към мене. И така, понеже всичко това ще се разпадне. Кое е това? Всичко материално. Всичко, което ние инвестираме в къщи, в имоти, в пари, в всякакви неща. А ако всичко това ще се разпадне, какви трябва да сте вие в свят живот и в благочестие? Тоест, внимавай да не инвестираш в нещата, които за Бог нямат абсолютно никакво значение. Има много хора, които ми казват, а, бизнеса не мога да го оставя и затова църква следващи още 4 месеца няма да се видим. С 4 месеца човека се връща и почваме с вярата с Бог от нула. Апостол Петър казва, като знаеш какво ще стане, какъв трябва да си ти и обяснява, като очаквате и купнете идването на кое? На денят Господен. Значи за тебе и за мене е ден на купнеш и на очакване. Защо? Защото ние благоговеем пред Него. Ние не сме объркали приоритетите в този живот. Когато Той дойде и ще изгори всичко, което е безстойност, всички компютри, където сме възлюбили, всички телефони, образно, а, ги описвам, всяк, всеки сериал, който е, ще изчезне. Няма да го има вече. Ще остане само Той. И ако ти купнееш за Него, ако ти си предаваш живота на Него, когато Той си яви, това ще бъде най-великият ден в твоя и в моя живот. Той казва, като очаквате и купнете за идването на Божия ден, когато небето възпламенено ще се разпадне и стихиите на жежени ще се стопят. Втори път го споменава. Ще че иска да ни каже, разбери човек, каквото и да инвестираш, няма смисъл. Инвестирай до толкова, че да може да ти помогне да живееш, и за семейство да ти помогне. Павел казва, имаме храна и прехрана достатъчно. Дрехи и прехрана достатъчно не. Не дей да ламтиш. Защо? Защото всичко ще се унищожи. А според обещанието му, очакваме ново небе и нова земя, в които ще живее какво? Правда. Внешният свят правда не живее. Ние го виждаме това постоянно. Дори в себе се виждаме тоя бунт, който е в нас относно Божията правда, моите желания, моите страсти или, или близките ни. Та това е Деня Господен. Това е за което говори. И Бог поради голямата си милост, когато ние се объркаме и се въвлечеме в различни сфери от живота, където влагаме абсолютно всичко там, а не инвестираме в взаимоотношението с Него, Бог поради голямата си любов срива нещата, за които ние сме се хванали и нещата, които сме се мислили, че ни дават идентичност и смисъл и радост и надежда в живота. Защо? Той иска ние да имаме купнеш за неговото явяване. Денят Господен. Да имаме пълна радост и увереност в неговото идване. А не да инвестираме в неща, които първо ще бъдат унищожени. И второто е, ако са грешни, Бог ще смачка сатана, ще смачка греха, ще смачка абсолютно всичко. И, и ако ти си копнял и купнееш в грешни неща, предупреждението, което Бог е дал преди толкова, поне 2600 години преди е валидно за тебе и за мен днеска. Народа, към който Юил пише се е опил, умаял се духовно и е объркал духовните приоритети. Предния път обърнахме внимание на две неща, които казва автора. Едно от тях беше: Казва първото е: Слушайте. Т.е. така го слушай, че го предай на детето си, твоето дете да го предай на неговото дете и неговото дете на неговото. След това той казва, събудете се. Е, това е момента, където миналия път говорихме в по-голяма дълбочина относно нашето заспиване духовно униние. Ще кажеш, че заспиваме за Божиите неща. Не са ни вече интересни, не са ни вече приятни. С времето вече нямаме... Обаче за други неща сме будни, точни, на време. Никога нямаме никакъв проблем. Никога не закъсняваме, никога нищо не правим. Обаче, когато дойде време за Господа, еми няма да чета тая седмица. Айде сега да се моля, ама къде да се моля, ами църква, гера и е жега, после пък е студено, сето и пък дъжвали, сето и пък времето много хубаво, нека да излезем с семейството и така някои от нас могат да откарат 365 дена да не ходят на църква, да не ходят при Господа. Е, автора тук казва, събуди се. И говорихме, че говори за хора, едните, които са пристрастени към виното, пияници с опиването и другите, които са винопийци. Те пък са познавачите на вино. Те не са оливат, но пък без вино а, не могат. И, и обърнах внимание, че не става въпрос само за алкохола. Някои от нас без сериал не могат. Този уикенд бяхме в, в лом и а, една от проповедите беше отново свързана с това, как а, сериалите са по-важни за нас от четенето на словото. И след проповедите, една жена дойде при мен и ми каза: Не е вярно, при мен не е така. Викам, добре, кажи ми какво чети преди два дена от Библията. Ами, а, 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 Матей ли беше, Локали беше това. Викам, добре, кажи ми от сериала, който си гледала. Преди една семеца за какво ставаше въпрос? Ако ще те верави тя нямаше проблем да се досети. Защо? Защото за едното спи, за другото е будна, за другото следи, за другото сигурно емоции има и всякакви такива неща. Едно време разказваха в а, една църква в България как по време на сряда вечер, когато са а, споменават молитвите, тогава имаше един сериал Изаура. Сещате ли са Рубинята Изаура? Или аз съм толкова възрастена? Както и да е. Тя е една Рубиня, която по някакъв начин е прави добро на дома, в, в който живее. И една сестра в църквата по време на молитва се изправя и казва, братя и сестри, нека да се молим за Изаура, защото утре епизода, който е утре и предстои много важно решение. Разбираме ли за какъв вид филмиране става въпрос? За какъв вид униние духовно? Затова първия съвет, който казва е «Събуди се, човеко!» Ти си се омазал, ти си се опил в неща, които имат за цел да те отделят от Господа. И Господ така ще направи, че ще смачка всичко, на което ти разчиташ. Дори той казва, отнето е младото, новото вино от устата ви. Това, което те са очаквали, следващия сериал, следващия епизод, следващата игра, следващото каквото и да е, няма да дойде. Защо? Що ти си се олял в него, в живота си. Някои от нас говорят за тази част относно, става въпрос за пристрастявания, които имаме. Някой път Времето с приятелите ни е по-важно от времето на църква, времето със словото и тези неща и сме постоянно заети. Говорим за тия пристрастяващи неща. Днес четах една статия за пристрастяването, която беше много интересна. Автора казва, човек не е пристрастен към случая беше телефона. Никой не става рано сутринта и да казва, днеска цял ден, 24 часа, аз ще стоя на телефона. Никой не го казва това нещо. Те са пристрастени към удоволствието, което когато си на телефона получаваш. И казва също и с телевизора, и с компютрите, и с сериалите, и с алкохола, и с наркотика. Никой не става и казва, днеска ще се надрусам до смърт. Нямате, но търсиш това, което ти носи удовлетворение. Да, може да е всяко нещо. Случай тук, като той говори за, за винопийци. Второто нещо, което предния път говорихме отново, каза, че значи не само да се събудиш, ами до такава степен да осъзнаеш окаяното си състояние, че трябва и да плачеш, да осъзнаеш колко си се отделил от Господа. Как си градил неща, които нямат никакъв смисъл. Плачи като сгодена девица, опасана с вретище, за мъжа на младостта си. Вретище е момента, ако сте виждали а, филми по-стари, човек, който почива негов близък, слага една вълнена, много груба дреха, това е вретището и започва да се посипва с пепел. Библията, ако а, сте видяли, това е начина по който е описано страданието на хората. Той казва тук: това, на което си се надявал, е било както едно младо момиче, което ще се жени за мъжа на младостта си. И тя се обляква със сватбената дреха и направила сватбените снимки и всички тези работи, обаче младоженец е отнет. Случай е мъртъв. И вместо да сложи сватбената дреха, тя слага дрехата за страдание, дрехата за, за, за униние. И автора казва... Така сте се напомпили за нещата, които не са важни за Бог. Но Бог ще го отнеме от вас това нещо. Защо? Помнете, Деня Господен. Това е важното. С целта на това кратковременно страдание от Божия гледна точка е да подготви хората за Деня Господен. Деня, в който всичко ще изчезне. Деня, в който всичко нечисто ще изчезне. Затова нашия живот трябва да е в Купнеш и очакване на Деня Господен. Днес отиваме и в следващата част. Следващата заповед, която той дава е «Посрамете се и ридайте. Значи, първата част той говорише към пияниците или ни общо казахме, това са пристрастените Хора, втората част говореше за тия, които разчитат на семейството си, на семейните си връзки. Има много хора, които казват, за мен семейството е по-важно от църквата и всички тия работи. Казвам, добре, ама на кой са молиш да ти бъде опазено семейството? Предполагам, не издигаш съпруга си да бъде чадъра на твоя дом, защото той е човек. Той нито знае всичко, нито може всичко. Логичното е да издигнеш Бог като чедъра, като защитата на твоя дом. Следователно, кое е по-важно? Връзката с Бога или семейството. Ти не загърбваш семейството, когато обърнеш внимание на Бога. Напротив, Бог ти дава сладостта и благодата да възлюбиш съпруга си още повече, да възлюбиш съпругата си още повече с чистата Божия любов. И това е красотата. И идва третата група хора. Това са земеделци и лозари. Най-често, аз така като си мислех, може да и кажем, че това са работохолиците. Това е земеделска а, култура. Там постоянно, всеки ден е нов ден. Какво ще дойде? Гасеница ли ще дойде? Боболечка ли ще дойде? бръмбър ли ще дойде? Скацка, скакалец ли ще дойде? Те постоянно са треперили и са внимавали над нещата, които могат да съборят техния начин на живота. Ма нека да го прехвърлим и в работата. Вашата работа, вашата идентичност ли е? Хората по времето на Юил са направили това нещо. Ден и нощ мислят за работата си. И като го питаш ти какъв си, той ще ти каже, аз съм краставичар, защото гледам краставици. И ти можеш да го питаш, а не си ли Божие дете? Не си ли син и дъщеря на Всевишния? Не, аз съм кръставичар. И затова той казва тук, посрамете се, бе хора. Плачете, бе хора. Има много от нас, които в, в работата си намират насладата от живота. Като се приберат вкъщи, ние им се прибира вкъщи да не говорим за връзката с Бога. Когато отидеш на работа, чувстваш се пълноценен, чувстваш се признат, чувстваш се всичко това и изведнъж а, ние имаме така фраза работохолик или влюбен в работата си. И ние знаем като е влюбен човек. Влюбен или загубен. Възможно ли някой от нас да са загубени по работата си? А, толкова загубени, че, че Бог да пита къде си? както пита Адам и Къде си? Къде си, човеко? Възможно ли ангажиментите и работата до такава степен да сме се вкопчили в тях, че буквално да кажем, Боже, в момента никакво време нямам за Тебе. Никакво време нямам за Теб! Обаче после очакваме благословение, очакваме благодат, очакваме радост, очакваме всички неща от Него. И Бог вижда, че има проблем тогава, Бог вижда, че има проблеми сега. И тогава Господ им казва, ще дойде напа, ще дойде много зло върху вас. Но целта на това зло е не да ви смачка и да ви унищожи, защото ви мразя. Целта е като един духовен будилник да ви събуди, за да може да осъзнаете кое всъщност е смисъла на живота, откъде ви идва живота, откъде ви идва силата на живота, откъде идва смисъла, откъде идва надеждата. Не от работата, не от семейството, не от нещата, които ни е правим, които ни, към които без да искаме се пристрастяваме. Само и единствено от Бога. Няма да ви кажа колко пъти, мили брати, сте се идвали хора и се молят, искат да се молим за работа и се молим и Господ намира Чудесна работа, и след това те спират да идват на църква. Защо? Защото работата, за която сме се молили да имат, се оказва пречката те да дойдат при Господа. И един вид, ти се хващаш за благословението, но забравяш това, което е дал благословението. И тогава какво става? Работата ти става като плаващ пясък. Уж нещо твърдо е било, нещо сигурно е било, благословение от Господа е било, молили сме се, Господ го е дал, молитвата е отговорена. Обаче, обаче, си се влюбил в подаръка повече от той, който ти е дал подаръка. Е, Бог е ревнив. Той няма да ни остави. Той е ревнив и като съпруг, той е ревнив и като родител. Няма да остави детето си да се заблуждава. Той иска да даде благословение и да иска сила. Интересното е, че тук не ни се казва, че тия хора са мошенници. Не, че са лъгали там и слагали нитрати или пестициди или такива работи, сега това, което ние се притесняваме. Най-вероятно хората са били доста честни, трудолюбиви, стават рано, усърдни са. Обаче, който Брок, проблема, който Бог има с тях е, че това е станало всичко за тях и са загубили връзката с то, което дава дъжда на времето си. И са загубили връзката с то, което дава слънцето. Не да изпепели, а да благослови и да расте. И са започнали да се разчитат на себе си. Помните ли Исус разказваше една притча за един богаташ, на който нивите родиха много. И начина по който богаташ е описан, той е много честен човек. Той е много добър. Той едно неправилно, неморално нещо нямаше в неговия начин на живот, но толкова беше благословен, толкова нивите бяха, че той събори старите складове, за да построи нови. И толкова беше изобил на реколтата, че накрая си каза, душо, имаш много блага, защото работи здраво натрупани за много години. Следователно, успокой се, яш, пий и се веселе. Отговора, който Бог дава, помните ли какъв е? Глупако. Тази нощ ще ти изискат душата, а това, което си приготвил, на кого ще бъде? Исус завършва причета. Така става с този, който събира имот за себе си и не богатее в Бога. Това е проблема на човека. Не е, че е много богат. Не е, че е натрупал блага за, за години напред. Това е добро да имаш инвестиции. В неделя, ще сигурно, брат Павел ще говори за това нещо. Проблема е, че ти само за това си мислял. Исус казва, така става накрая. Защото какво ползва човек, ако спечели целия свят, а загуби душата си. Та Бог казва на земеделците, както Исус казва на този богаташ, успял си, но в нещата, които нямат абсолютно никаква стойност от Божия гледна точка. Когато дойде Божия ден, всичко се изпепели. Каквото и да си правил. Затова има и си нещата, но богатей в Господа. Ако ще лъмтиш за нещо, мили братко и сестро, лъмти за Господа. Защо да не лъмтим за Него? Та Той е дал сина си. В момент, когато в Божият избор е бил или аз, или Исус, кой да пострада, Бог е взел моя грях, в то име Исус и го е сложил на Исус, взел е неговата праведност и е дал на тебе и на мене, как аз няма да възлюбя тоя Бог? И кой е Исус? Единственият. Бог няма много синове. Единственият, възлюбеният, който е в присъствието на Отец и се радва на невероятно общение в, в Светата Троица. И въпреки това Бог не го пожали, а го даря за всички ни. Ние го знаем това, те тогава не са го знали. За нас тая книга е много по-силна, отколкото когато е била във времето на, Юил. Господ ти е дал изходен път, така че когато дойде Деня Господен, ти да си в радост и да купнееш за този ден. Той не ти е дал нещо, което да ти кара да умираш от страх и да се чудиш до последно. Ти имаш сина, а който има сина, има вечен живот. Деня Господен ще е момента, когато той ще чуе влез добър и верен слуга в радостта на Господаря си. За тези от нас, които поради Божиите милости и чрез Неговото Слово си оправим приоритетите или са ни оправени приоритетите и не богатеем за себе си, а богатеем в Бога, ние ще чуем тези велики и прекрасни думи от нашият спасител. На друго място, Еремия 9 глава, Господ казва, мъдрият да не се хвали с мъдростта си. Дори мъдростта, а мъдростта какво беше? Страх от Бога. Това е едно от най-угодните, най-богоугодните качества в книгата Притчи, изобщо в Стария Завет. И накрая Бог казва, това да не ти е хвалбата. Мъдрия да не се хвали с мъдростта си, сил да не, силния да не се хвали с силата си, богатия да не се хвали с богатството си, а който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че съм Господ, който извършва милост. Правосъдие и правда на земята, понеже в това благоволя. Не благоволя само да имаш мъдрост, богатство, сила или тези работи. Благоволя да познаваш мене, да ме разбираш и да ме опознаваш такъв, какъвто аз съм се открил, а не какъвто ти искаш да бъда в твоята глава. Та да тук предупрежденията, които дава пророка са първото е събудиса. Май се заспал духовно. още нещо казва Плачи, защото това, в което ти инвестираш, ако не е свързано с Бог, когато дойде един господин, ще бъде унищожено. Третото нещо, което ни казва е срамувай се. Срамувай се, че човек, който си мислиш, че си номер едно в ум, в разбиране и в това, си тръгнал да инвестираш неща, които нямат абсолютно никаква стойност. Моите родители ми казват, аз много спомен нямам, че съм имал една такава кутийка от а, една желязна кутия, в нея съм слагал съкровища. За мен са били съкровища. И ми беше много интересно и витам какви са били съкровища и той към е намерил си глава на връбче и си я сложил вътре. Намерил си камък, намерил си фас от цигара. Разбирате И ви сякато ма и си казвате, бебешка работа. Ама знаете ли от Божия гледна точка, че ние правим също? Нашите съкровища. Майко мила. А той ни е дал всичко. Ние сме благословени на небесни места. За какво купнем? За Господа ли? Апостол Петър казва: Господния ден. Трябва да купнеш за този ден. Тогава всичко, което четеш, обещанията, чувствата, опитностите, които имат, няма да са моментни. Тогава то ще стане реалността в твоя живот, когато Господ дойде. И тук се задаваме отново въпроса: каква е, каква е основата на живота ти? На какво се надяваш? Кое е това, което е опората в живота ти? Семейството, тук той каза, тая жена да плаче. Няма да е семейството. Работата. И това не може да бъде. И това не трябва да бъде. Ние пеем една песен, спомняте ли си? Исус за мен е канара, върху която аз стоя, а всички други пясък са. И така всеки, който чуе тия мои думи, Матей 7 глава, и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. Коя е канарата? Думите на Исус и действие според това, което си прочел. И заваля дъжд, дойдоха реки, духнаха ветрове, т.е. дойде а, трудност, дойде а, економически проблем. Тук по времето на Юил ще стане една напас, която ще смачка целия народ. Исус се описва тук по друг начин. Дъжд, реки, духнаха ветрове и се устремиха върху тая къща, но тя не не падна. Защо? Защото беше основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, това е разликата между двамата, ще се оприличи на глупав човек. И къде е глупостта му? Той ще построи къща. Ама няма да е на хубава основа. Построи къща на пясък. Завалядаш придойдоха реки, духнаха ветрове, устремиха се върху тая къща и тя падна и падането беше голямо. Помните, миналата или по-миналата в Царево имаше огромно наводнение. Всички незаконно построени къщи около пясъка, около поречието на реката, просто бяха измити и пътя беше измит и всичко беше измито. инвестиции на хора, и живот, и други неща. Та, ние го пеем всичко друго пясък е. Христос е единствената канара. Много често ние се уповаваме на управители. Ей, сега като дойде той, той ще оправи България. Няма. И не говоря само за България. Никога в света не е имало перфектен ръководител. Единственият перфектен е Бог. Защото той ни води чрез примера си, като стана един от нас. Затова ни обичаме да гласуваме за хора, които са от народа. Чували сте тази фраза? Той е човек от народа. И обикновено всички ам, лидери, които са така на по-авторитарни държави, винаги са били овчарчета, винаги са били някакви супербедни, винаги са били от някакви селца. Може и така да е, но идеята е точно това. Ти търсиш някой, който е бил като тебе, да те води, защото знае твоята трудност. Е, точно това направи Бог. Христос се въплати. И бе във всичко изкушаван като нас, за да може напълно да състрадава на нашите трудности и притеснения. И последната част, върху която ще се спрем за, за кратко, той казва, вече към свещениците, към духовниците говори. Значи той охваща абсолютно всеки една част от а, еврейския народ, от Божия народ. Накрая каза, свещеници, служители на отара, служители на Моя Бог, опашете се с вретище и плачете това, което жената направи. Плачат, осветете пост и накрая той обяснява, че всъщност има един срам. Той каза, това, което се случва с спящите, това, което се случи с момичето, което се загуби съпруга, това, което се случи с ам, земеделците. Всичко това виждаме отражението в свещениците и в Божиите хора. И те трябва също да се променят. И тук в този текст ни казва какъв е проблема. Има един друг глад, който, за който Бог говори. Гладът за пребъдване в Божието присъствие. И той каза, една радост има, която изчезна, която не е виното, не е плода, не и съпруга, който ще получи тази жена, има една друга радост, която изчезна. И тя е, не се ли отне храната пред очите ни, веселието и радостта от дома на нашия Бог. Когато ти и аз, каквито и да сме, дори и свещеници да сме, сме фокусирани върху земното, не можем да имаме радост в небесното. Бог така е направил системата. Не е проблем, че ние не можем да носим две едини под една мишница. Бог така е направил системата. Не може да служиш на двама господари. Винаги единия ще го намразиш, а другия към другия ще се привържиш. Сатана винаги идва с по-хубавите неща. Нека да попитам вашите деца, вас се слушат или някой техен приятел, който ви кара да пушат, да пият и там всички други неща, които ви забранявате. Кой слушат? Аз съм на 99% уверен, че ако не ги заключите с белезници в стая, с метални стени, с код за отключване, те никога няма да ви слушат. Отвътре има един купнеж в нас да отиваме против Господа и него верят. Той е нашия родител. Той ни казва, човек, това е правия път. Това е пътя, който носи радост в живота ти. Ти му казваш, а, не, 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 не. Аз се знам кой ми е. Виното, престрастяванията, семейството, работата ми. Господи, аз съм, съм молил ти да ги благословиш тия работи. Аз съм, съм молил за телевизор, Господи. И сега на този телевизор гледам сериали и, и... и, и. Това е момента, в който Господ казва, не може. Няма как. Света, което аз съм създал, не може да търсиш земното и да имаш наслада от небесното. Спомните ли си, Исус казва, първо търсете Царството Божие и Неговата правда, а всичко друго ще ви се даде. Въпросът, който трябва да се зададем, какво да правя? Чуйте, Иоил ни дава този отговор, вдохновен от Бог. Господи, към Тебе Викам. Мили братко и сестро, може би е време тази вечер, осъзнавайки ситуацията, в която се намираш и може би осъзнаваш, че си се отделил от Бога или че Бог не е фокусът ти на живота, а всички други работи, може би е времето да кажеш Господи, към Тебе викам. Защото в книгата Юил се намира едно от най-прекрасните обещания в Библията. Всеки, който призове името Господне ще се избави. Таколкото и тежко да е посланието на пророк Иоил, той се на единствена цел да ти събори всички фалшиви неща, на които ти си се надявал и си мислил, че ти дава смисъл в живота. Той е баща, който не иска детето да се лъжи. Той е родител, който иска детето му да роди в правия път. Не иска да е глезотия. Иска да го възпита в правия път. И ще направи всичко възможно, защото обича до смърт. Дали единствения си за тебе и за мене. Тами, мили брати, стрип, се в къщи. Надявам се да имате време да размишлявате върху това, което се говори по време на проповедите, ако не, поснете си запис, но може би тая вечер е време, където ти и аз трябва да извикаме към Господа. Защото сме се събудили поради Божията милост. Защото сме осъзнали, че сме градили върху пясък. И осъзнаваме, че сме богатели за себе си, а не в Бога. И ако е така, слава на Бога за това нещо. Моите думи не могат да го направят. Това е дело на Святия Дух. И когато Святия Дух вълвери увери в това нещо, на вас бе е дадена невероятната възможност, наречена покаяние. Осъзнавайки какъв си, какво правиш, на къде си тръгнал, на къде свършва този път. И Бог ти дава изходен път. Господи, прости ми, Господи, очистима, Господи, аз наистина съм направил пясъчен замък, ама на пясък. Господи, помогни ми, възстанови ме. И Бог е верен. Ако сте го казали от сърце, Бог е верен, да ви даде и спасение и изцеление и възстановяване, които ще донесат радост, надежда и мир. Ние купнем за тия работи. Само от Бог могат да дойдат. Той е Бог на мира. Той е Бог на надеждата. И Христос е нашата радост. Нищо друго. И нека знаем това. Всеки, който призове името Господне, ще се избави. Господа не благослови.